секси. Искаш ли да те повозиме малко? Искаш си аз да те повозя малко тебе. Те си, братлеце. Да, знам, че си ял нищо свестно цяла седмица. От тук. Как беше? Перфектно. Беше пълно спознат. Трябваше да дойдете. Аре, няма нужда. Ето, едно подаръче. От сърце. Тест за бременност. Ако нещо се объркал вътре. Абе, да го духа тебе. Няма проблем. За всичко сме погрижили. Black and White, добре ли? На къде сме? Към нас. Първо искам да видя малкия. Оля полицая на времето, където се опитваше да се внедри между нас. Сещаш ли се? Как го гепахме? Сега ще ви кажа. Значи водя го аз този бълък в къщата ми да му я показвам. И го гледам, бройкам го, че се върти нещо, сучи се, оглежда се. Накрая викам, какво става, бе? И той мисли, викам, абе мой, не мога да разбера защо са ти 3 басейна на тебе, бе. Що ми били 3 басейна? Викам, сега ще ти обясня аз на тебе, що са ми 3 басейна. Първият е пълен със студена вода. Той е за през лятото. Вторият е пълен с гореща. Той е за през зимата. А третия мой, за какво ти е третия басейн? За какво ми бил третия басейн? Ми третия е празен и е за тогава, за когато не ми се плува на тебе. В балъка. Абе, полицай, бе, какво ги правиш, бе, полицай, бе? Кой истински бандит ще дойде да те пита тебе, що са ти 3 басейна, бе? Ми толкова искам, толкова съм си направил. Какво стана с това, бе? Загуби се нещо. Да, изчезна, бе. На здраве. Кой не пие до дъно е ченгел. Кой не пие ченгел? Ай го там ченгел. Що, искаш някой да те закопчае за леглото с белезници ли? Иван, кротко, бе! Те само това чакат. Стой! Копелета, що се газирате за глупости вие, бе? И сега специален поздрав за мен. Pam, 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 I'm just a gigolo, and everywhere I go, people know that part I'm playing. Paid for every dance, selling kitchen. Той ако не спре да вие, аз се върна в ареста доброволно, е, брач. There will come a Бати day. вое, бати чудото. Ти що не изпееш нещо, вече? Както Сашо умря, не пее вече. На кого си обещава? На себе си тиша. И сега. За 1000 лева не мога да не изпееш нещо. Аре, моля ти се, привери се, привери. В коя капачка? Какво правиш, бе? В коя капачка да оцеля косама? Сами стращя пич. И го кажи му, бе. Съвсем изперка, бе, пичка. Бебче, пил съм много алкохол. Ще взема да го оцеля в топките. Какво ще правиш после, сладка? Аре, казвай, какво искаш. Искам оная за светито. Само за тебе, бейби. Покажи им на тия какво можеш. Thank you very much. Nobody. Мерси, няма си нужда. Everybody. Nobody. Everybody. И защо така ми отсвирихте таланта, вие? Аз имам един катаджия. Катаджи.
Забравих те питам. Бъбриците на майките как са? Прав си. Чули си в нея? Да, няколко пъти днес. Трябва да изнесем нещо. От името на фирмата. После да ми кажеш отделението. Аз съм и занесъл вече всичко. Ти си много загрижен син. Не като Дон Карлос. Абе, Косъм, вие тия валтерчета сте като госпожици, брат. Не знам. Не ми е засичал никога. А за госпожиците имаме един друг. Стреля по-добре. Имаш много желязо. Кога ще почерпиш? Всички ли сме на линия? Както се разбрахме. Сега има малка промяна в плана. Ти и Косъм ще дойдете с мен, останете ще ги разпределиш ти. Не искам никакви компромиси. Мисля, че работим без теб. Току-що ти казах, че има малка промяна. Нали отговаряш за ченгетата? Да ченгетата не бери грижа. Тихо, бе. Тихо, бе. Тихо, стига си викал хората с път от 2 до 4. Тихо. Къде ти е вноската, бе, бука? Само ме пуснете, утре ще ви я дам. Искаш да те пуснем? Не, дигнете ме. Да те пуснем или да те дигнем? Издърпайте ме, моля ви се. Слушай сега, ако утре не платиш в двоен размер, по-добре си купи костюм на Спайдермен, разбрали ме? Да. Разбрали ме? Само ме издърпайте. Да. Утре ще е при вас. Само ме издърпайте. Дигнете го. Разбрали ме, пикла? Да. От тук нататъка се отчиташ директно на мене. Няма Джаро, няма Маро. На улицата има нов шеф и той се казва Иво. Ясен ли съм? И ако още един път те хвана да ми бръмчиш на шамо. Кука, какво ти е, бе? Кука! Какво ти стана, бе, пич? Кука! Кука, как си, бе, пич? Добре съм. Какво ти стана? Причерля ме. Трябва да отидеш на лекар. Изкара ми акъл. Можеш ли да ходиш? Какъв лекар, бе? Лут ли си? Можеш ли да ходиш? Добре си, значи. Следващия път няма да минеш на Мунти, момче. Какво беше толкова спешно? Джаро е говорил нещо си. Какво? Ти ме играеш двойна игра. Ще не ми го каза това Джаро. Защото ако ти го каже той, това ще са последните думи, които чуеш. Знаеш, че те харесвам, нали? Това са пълни глупости. И аз така казах. Проблема е, че Иво мисли друго. Така че... Така че какво? Така че внимай. Остава Геля, добре ли си? Да, що? Говори ли с шефа? Шеф, с него си говорим постоянно. Разбрал, че играеш двойна игра. Двойна игра. Глупости. Как го измисли? Няма значение.
Просто ме кефиш, затова ти казвам. И май. Ай, аз ще тръгвам. Косъм, ще скъсаш някоя струна, бе. Що? Вие сте готови за Евровизия? Топ, нищо не разбираш. Ай. Seasons came and changed the time. When I grow up, I called him mine. He would always laugh and say, remember when we used to play bang bang. He shot me down, bang bang. I hit the ground, bang bang. That awful sound, bang bang. My baby shot me down. Now he's gone, I don't know why, but till those days sometimes I cry. He didn't even say goodbye. He didn't take the time to lie, bang bang. He shot me down, bang bang. I hit the ground, bang bang. That awful sound, bang bang. My baby shot me down. Ева, разчувствахте ме. Какво става, докторе? Ще ви пусна едно бързо изследване. Инжекции ще има ли? Не. Ядрено-магнитен резонанс на главата. Няма страшно. Ще легнете в една капсула за час. Капсула? Да. Какво ми има, доктор? Болки в главата. Гадене. Бъркате ляво и дясно. Припадали сте няколко пъти. Може да съм забременял. Искам да съм сигурен, че не сте. Кажете ми имената си. Виктор. Виктор? Викторов. Викторов. Не е кофти тая клиника. Ти ли я въртиш? Може да се каже. Изчакайте тук. Сега ще ги извикате. Ще трябва да си извадите всичко. Всичко? Всичко по вас. Легнете тук и стойте неподвижен, главата в тази посока. Не искаш ли ми правиш компания? Аз имам клаустрофобия.
направил, докторе? Това, което ще ти кажа, не значи нищо. Си увъртал, докторе. Клетките в мозъка ви са се променили драстично. Имате тумор в мозъка. За съжаление, нещата не изглеждат добре. Не се притеснявайте. Във вашия случай растежа може да е бавен и ние да го контролираме. Затова препоръчвам хистологично изследване. Заради него обаче трябва да се оперирате. На този етап може да следим процеса. Не се притеснявайте. Съжалявам. Майко. Бах му майката. Бах му майката. Знам кой те праща. Къде е трети? Отиде за кафе. Карай без него. Имаме задача за вас. Трябва да блокирате системата на КАТ. В 5 сутринта. 5 отдавна мина. Да, но това ще изисква време. Времето ти вече тече, момче. Струва ми се прекалено лесно. Кое обратното е лесно? Какво? Това е знак. Това е знак. Това е знак. Да не го правим. Ти съвсем изперка. Полиция, отворете вратата. Добър вечер. Какво става тук, момчета? Какво да става? Давам един чувал с пари и си купувам барака. Това става.
Парктроник, Марктроник, навигации, не мога да я спра да пищи. Може ли документите за което? Але не ме разкарвай догоре до третия етаж. Айде, бе. Спочерпите. Абе. То е за полицаите как пиели средно кафе, знаете ли го? Не го знам. Поръчва ли си 3 кафета и пиели от това по средата? Браво, бе! Свободата кука е в кабелите. Няма как да го сбъркате. ПМК-то е като втвърдителна епоксидна смола. Прилича на олио, но смърди ужасно. И сега това какво е? Епоксидна смола или бензин метилксанон? Бензил метилкетон. Ако ти избензиля един в муцуната, още ли ще ми се правиш на умен? Питам те, става ли стоката? Перфектна е. Един тон от това можеш ли да уредиш? До час имаш бетоните. Проверявате стоката, товарите и направо в цеха. Аз ще имам на литургия. Обадете се като свършите. Сгъвай цирка. Що не си вдигате телефоните? Кука, седни малко. Има ли БМК? Не. Ама имаме тон епоксидна смола. Изпържиха ни. 3 бидона са менте. Парата къде е? Дадохме. Ние не сме химици, бе, пичи. Кучаро разбере. Не ми си мисля. Имате време до утре да разчистите кашата. Успех. Господ да ви пази. Господ да ни пази, то абсолютно превъртя. Пи още на кафе. Какво става? Нещо си издухам. Така ли изглежда? Докъде сте с БМК-то? Мартин и Косъм ако движат. Какво това? Не, ти е лошо нещо. Не дей. Също питам разни неща и искам верните отговори. Сбъркаш ли, гориш? Човек, вие сте луди. Нещо съм те питал. Не. Ще отговориш, когато те питам. Къде са кентите, които ни взе? Не са умен. Грешен отговор. Не са умен. С Авера си ги разделихме. Аз... У мен останаха само около 20 000. И те къде са? Върнах заем. А Вера ти къде е? Не знам. Грешен отговор. Наистина не знам къде е. Нямам идея къде е. Къде е истинското БМК? Ами, аз исках да го взема от цеха, но другия предложи да ви го въртим с епоксидната смола. На кой е този цех?
Калуян на Калуян Минчев. Там има ли БМК? Да, има много. Значи, или ни връщаш кинтите, или ни даваш истинската стока веднага. Аз не мога да изнеса 1 тон. Що? Тежи ли? Да ни води направо в цех. Да, в цеха, там ще ви върнат всичко. Цеха, не, цеха! Стая бастун. Аре, мърдай. Продължавай. Пичове, ако искате да се пробвам. Христе мой, ти си завършъка на всички добри дела. Затова изпълни душата ми с радост и смирение и ме спаси, Господи. Амин. Амин. Ивак да го думнем, нали? Братле, мислил ли си как би искал да умреш? Росене, трябва да си смениш дилъра. Говори сериозно. Ако утре те опънат на улицата и ченгетата ти фърлят едно одеяло, какво ще запомнят хората от тебе? Само крокодилските ти чепици. Аз нямам крокодилски чепици, Росен. Образно казвам. Няма да въртиш, Яворе! Кой върти, бе, момче? Това не ти е школата едно време. Верно, че щяхме да ставаме полицай с тебе. 93-та, лятото. Спомени, а? Мацките даваха лесно, коката беше лукс. Камерите ги използваха само за сватби. Размекнал си се нещо, преди не губеш. Яворе, ако ти оставаха няколко месеца живот, какво би направил за себе си? Щях да ударя оборота, да те го събирам. Не се замисли много. Що не си го направил до сега? Защото не смятам да умирам. А освен това за тази работа си трябва партньор. Партньор? Това може да се уреди по принцип. За какви пари говорим? Пичове, пак сме прецакани. Що бе? Поне не раждам. Да, бе, раждаме. Точно вчера гледах едно филмче за морските кони. И какво? Мъжкото ражда, бе. Мъжкото ражда? И тогава ще едно викат женско. Що се смеете? Айде, за вестници.
Действаме само двамата. Джаро? Трябват ли ти тия пари или не? На мен не. На него му трябват. Значи без повече въпроси. Ти ще го правиш? Някой ден мога да реша да се пенсионирам. Трябва ми нещо отстрани. Ако стане бела, не знаеш, че дължим всичко на Джаро. Трябва да рискуваш, Русене. Няма да си вечно във форма, не знаеш. Аз и ти. Кука, опит за самоубийство ли правиш? Ади. Дай една бутилка. Кука, прекаляш, бате. Айде, бъди добро, момиче. Дай една целувка на куката. Сега, Марти. Кажи ми, братле, чувствал ли си се някога прецакан? Прецакан, що? Скоро мислих, че няма какво да ми се опъне. Ядене, пиене, чукане, шмъркане. За какво? На финала живота ти минава. Е така. За тия, бе, живота тия. Трябва да ти почивка. Всички си почивам, като му дойде времето. Трябва ми удар. Какъв удар? Голям. Последен удар. Куката вече го е измислил. Колко ти си пиян? Пиян. Чай да ме видиш като гепе кинтите. Ти гепеш кинти всеки ден. Какво гепе? Гепе 10, 20, 50. Това е друго. Утре аз и Иво удряме хипертехното. Говориш глупости. Това е цял верига. Говоря ти за коледен оборот. Говоря ти за един удар. И си оправям шибания живот. Компания трябва ли ви? Не бихте рискувал. Не знае, че сте ми като по-малкото братче. Трябваше вече да са излезли. Избирай. Какво е това, бе, Роса? Секс шоп ли си обирам? Това имаш. Тише. Знаеш, че ако ти имаш 500 евро в джоба и Чък Норис има 500 евро, той има повече пари от теб. Що? Що те Чък Норис? Готов си. Косъмчето специално е поръчи. Джаз и поп пеене. Ти това си правиш? Културология. Много сложно, бе. Как ще го запомниш? Какво става? Вече си имате нов шеф. Какво? Мартин отговаря вече за ментецата. Мартин? Да, Джаро разбра за инкасо. Росене. Пребахна се. С 2,5 милиона. Какво ще правим сега? Джаро знае ли, че? Знае, че съм бил само с външни. На финала ти го отнесе. Свирено е вече. Край.
Кафетово клуб. Какво си ми ровила в дрехите? Защото съвсем случайно съм тръгнала към химическото. Не е мое. Сигурно е на детето. Виж какво, миличка, без този буклук няма как да ви храня. Нали ти е ясно? Ела тук. Погледни. Що пък искаш да прецакаш всичко? Нищо няма да прецакам. Не. Ти си най-красива мила, първа в този град. Ти си най-добрата мила, ти си уникат. Дай една от тия на Адриан и ще направи каквото искаш, а? Да има нюк за тия неща, копале. Ще усети фалша веднага. Абе, Косъм, тая верно ли ти го дига? Според мен нямаш никакви шанси. Според мен шансовите са ти. Нула. Ей, секс символа. Аре, ти се притесняй за твоите шансове. Искаш ли стига, бе? Освен това, генетичният ми материал е божествен. Нали Тиши? Само дето тя не го знае, бе. Не знам за Адриана, но тия са перфектни за катаджиите. Вече на време въобще няма се усетят. Куката, защото така се забави. Верно е. Нали аз съм тук. Ивака никой не може да го замести, бе, този. Аре, това Джаро го решава, а? Не се стяги. Айде, готови сме. Let's see our money. Я пак. What? Иска да види парата първо. Кука, ти езици ли говориш? Не, ма гледам много филми с Чак Норис. И гледа сега, не знае, че са фалшиви. Something funny? Very good. And what the fuck do you expect? Huh? A bunch of morons? We're all fucking professionals here, my friend. Really? Чакам. Кука, то дразни ли те нещо? Я ги еби в майката тия шматки. Взимайте парата и изчезвайте! Влизах, дай желязо! Дай желязо! Куката няма да умре като мишка на време в някое болнично леко. Къде сте, бе? Хомосексуалисти в униформи! Настрахте ли се? Сега куката ще се поебава малко с вас.
Чук-чук. Чичо доктор да е тук. Здравейте. Знаеш ли какво е това? Търсихме ви, обаче сте ни дали фалшив адрес. А ти си ми дал фалшива диагноза, живота! Объркали с снимките, искахме да ви кажем. Имам вестибулопатия, нещастник! Имам вестибулопатия, палачо! Мога да живея 100 години така! Чакай! Какво да те чакам? Сега ли да ти отворя черепа или искаш да си запиша часа? Моля ви се, ще ви компенсирам. Как ще ме компенсираш? Как ще ме компенсираш за това, че умира 1000 пъти на ден? Как? Кой е собственика тук? Аз и още двама колеги. Значи ти отпадаш. Утре ми прехвърляш всички дялове на клиниката. Иначе ще те пратя да си лекар в Орладовци. Ясен ли съм? Ама чакайте, как те... Няма как! От утре тая клиника ще прави само цици! Ело, момичета, евола! Тия са много големи. Гатю, матю, много големи. Абе, почти. Ама нещо ми липсва. Какво? Малко умрел бе, момичета. Дайте малко повече страсти. Нали? Да, аз да ти кажа, дори не ги слушам. Това ме разправяме, Росене. И без това парчето е на ръба. Кой ще го слуша? Трябва да се разхвърляте повече. Ами какво път ти разбира на тебе главата от музика и танци? Малката. Имай повече уважение към продуцента си и не ми се отваряй. Ти ли си ни последната инстанция? То ми е последната инстанция. И когато ми казва, че нещо не е наред, значи не е наред. Ясно ли? Да, защото ти само цици и задници имаш в главата си. Предимно. Трябва да си намерим истински продуцент. Моля? Че той какво е? Да не е такова. Не е професионалист. Ало, професионалистката. Искаш ли да смениш жанра, а? Без това не ми дреме. Аре, като не ти дреме, тия кръчета ги ползвай за нещо друго. Чао. Даден. Аз я чакай. Виж какво, сори, обаче наистина ни трябва някакво по-професионално мнение. По-професионално мнение. Продуцент ви трябва. Добре. Отивам да ви намеря продуцент. Да ви кажа и той, че с Гатю-Матю не става. Екстра сме си. Сега, пичове, объркали сте стила. Че какво му е на стила, бе? Това е шефката на балета, певицата и още две момичета, битъл с репа да дадат. Ясно, ама няма да стане. И кой го казва? Пазара слънце. Първо, парчето не трябва да е авторско, а в турско, а в гръцко. Второ, задължително на български. И трето, пичове, ритъма. Много важен. Антика. Чакай малко, бе. Чакай, ела тук. Ела тук леко само. Слушай, братле. Гатю-Матю е яко парче. И ще ми направиш лична услуга, ако завъртиш един клип на момичета. И после какво да го правя? Какво да го правиш после? Извинявай, че ти загубихме времето. Заповядайте в офиса. Аре, бе. Сели мирен пъти, бе. А сега колегата ще поговори с теб. Клиента обслужва.
Какво не ти харесаха момичетата? Не съм казал, че не ми харесват. Харесват ти. И като как ти харесват? Като глас, тая Адриана е супер. Слушай ме сега. Новият ти хитов изпълнител се казва Адриана. Разбрали ме? Да. И ти си помогнеш, нали? Да. Добре. Извинявай, че те безпокоя. Ама танцори не ти ли трябват? Добър ден. Тази ми е последна. Не те е така, бе. Надявам се, че няма ти е последната. Не, имам предвид, че 2 години подред я взимам. Супер, оценили са те хората. Старая се. Тая за една нощ ще направих звезда. Нали за това сме тук? Ще работим ли? Вижте, мога да им изкарам клип, обаче ще трябва вие да го платите. Грешка, мой човек. Ти ще го платиш. Компанията е в криза. Не ме интересува, бе. Компанията била в криза. Всички сме в криза. Сериозно. Имам връзките и контактите, обаче няма как да го плата. И какво предлагаш? Вие плащате клипа и аз го раздухвам навсякъде. Ние го плащаме, ти си процент. Какъв процент си ти, бе? Бастун. Да, ама парчето може да е каквото искате вие. Верно ли? Договор ще подписваме ли? Да. Момент. Продуцента? Имаш ли нещо за ядене? Да. Ми донеси. Тебе да не те е мачка в Бургаски експрес. Окей ли си? Джаро ме нареди. За малко да ме убие. Ти баваш се. Разбрава някакви неща. Какви неща? Не ти трябва да знаеш. Прав си, не ми трябва да знам. Не искам да ме замесваш вашите работи. Ти вече си замесен, Росене, покрай инкасото. Мислех, че Джаро не знае. Сега не знае. Ако разбере. Днес ме поръчва мен, утре те поръчва тебе. Трябва да се покриеш. Ще игра соло. Соло? Не можеш да играеш соло. Джаро ни е хванал за тъшаците всички до един. Не всички. Джаро е минало. Аз съм бъдещето. Ще трябва да избираш. Да избирам. Жена ми идва. Ще говорим пак. Офертата важи 2 часа. Искам да провериш и другите. Тънко. Само без Мартин, това не ми трябва. Удари ли нещо? Нищо косъм. 3 пъти ми се падат 2 черешки с лимонче. Джаро е поръчал Иво. Ивака? Сериозно? Лъжиш. Лъжи ли? Кога, бе? Вчера. Той по-непрекъснато се опитва му обува обувките. Затова ли го няма 2 дни? Аз ако бях на Джаро, щях да направя същото.
Да, обаче не си на Джар. Не си на неговото място. Ние всички сме негови слуги. Ти какво, бе? Слуга ли ме наричаш, бе? А? Близнак, успокой се. Близнак, мисли. Мисли. Полиграфа. Тараша по къщите ни. Само искам да ти кажа, че утре, докато се гушка с някоя курва в леглото, той ще пречука. Кука, Джаро не е като баща. Да, като баща, който яде от децата си. Копеленце, точно ти трябва да му целуваш газа. На времето едвам те спаси от дебеле. На времето. Сега е друго. Вчера беше Гелето. Днеска е Иво. Утре е някой от нас. Добре го запомнете. Застраховани няма. Кука, внимавай на кого вдигаш ръка, Кука. Само си говориме, близнак, също никой не дигам ръка. Ой, вие много лесно се вързвате, а? Ади, донеси една бутилка. Момчета. Пикае. Близнаците се кръстват на Джаро. Косома си го знаеш. Ти какво решаваш? Правиш грешка, Иво. Вземи си почивка. Отиди в Аруба, ЮАР, Мексико. Можеш да... Росене, ти за какво дойде? Да вършиме работа или да ме спасяваш? Иво, Джаро винаги ни е помагал, не забравяй. Особено на теб. Да, бе, знам. Първо дава и после почва да взима. И не мога да спре. И на нас какво ни е вземал? Ще ти кажа. Не се развиваме. Хищника, като се наяде, пуска кокала на останалите да ядат и те. Джаро! Не иска да дели кокала с ни. Да, обаче има една малка разлика. Ти нямаш нищо. А ако аз скоча срещу Джаро, първото нещо, което ще нападне е семейството ми. Ръцете ли ми извиваш, Иво? Не аз. Той град е малък. Ако се разчуе, че един път си му работил зад гърба, нали се сещаш? Ако започна да ти помагам отвътре. Какво ще го играеш двоен агент? Какво предлагаш? Партия. Партия? Аз и ти срещу Джаро. Партия. 50-50. Джаро ще ни смачка за една секунда. Джаро е част от матрешка. Над него също има някой. И ти си пиеш кафето с този някой, така ли? Не мога да спя. И? По цели нощи стоя с отворени очи. Това е, защото сновеш между мен и Джаро. Все едно излизам с две мадами, братле. Само дето мадамите са с топки. Ти представяш ли си Джаро, като разбере, че някой му клати пазара? Точно за това трябва да го изклатиме първи. Много ясно. Его, баш дилъра на мето. Ще е дилър на мето още много малко. Давай оборота! Оборота е на Мето. Кой? На Мето. На Мето, това е неговия район.
Яс! Да му помогна ли на това, бе? Оборото, курва! Рабелото, бе. Колко са? 2600. Пъни материала! Всичкия! Това е всичкия! И се правите за метло! Отчитате се само на мене! Ясен ли си? Ясно ли е? Тещо ще главата. Баз държа, че в живота се казва Таня. На баш, че Таня в истинския живот храни някой путо с 2 деца. Не беше от най-яките. Ако не изкара някой кинт от мен, от който... Ти за бок ли си имаш вече? Ти какво е баш ли си, мен? Не. И какво казваш, че няма вкус, така ли? Казвам само, че от всичките кариери избра най-дъртата. И според тебе не разбирам от жени, така? Не, това ти го казваш. Айде на здраве. Викай на здраве, бе, какво ми казваш сега? Нищо не казвам аз. Как нищо, бе? Казваш, че си някакъв тапанар, на който ще изнасяш курсове по естетика, така ли? Сега няма нужда да спорим. Сбърках. Извинявай. Айде на здраве. Здраве ще ме викаш, като махнеш археолозите от отсечката. Аз съм ги напънал вече. Напълно си. Имаш още 1 седмица. И още 18 километра. Защото ако закъснеем, ти плаща сметката. Бърза ли си? Като става дума за сметки, се плащам. Обаче за археолозите не се е бавно. Тук ли е срещата, бе? Сигурно за Джаро, да. Шеф абсолютно изперка. Що ни събра някоя трамвайна спирка? Трябва, бе. Той това си е спирка. Що народ сме качили на този автобус? И това, ако не е намек. Какъв намек, бе? Джаро сигурно е в района и тук му е по-удобно. Тук ли, бе? Шефе. Ще ме застреляш ли? Спокойно, свикнал съм. Всеки един от вас иска да ме застреля поне 1 път на ден, нали? Само, че преди това трябва да легне тук, за да види как е. Косъм, се пробваш ли? Марто? Ти? Не? Добре. Това е като лимузина. Почти като лимузина. Има всякакви екстри. В зависимост от дърво, дамаската, размера. Но знаете ли кой е най-големият тъшак? Не събира 4 курви на задната седалка. Няма прозорци. Няма музика. Няма даже шибан климатик. Тогава какво правим? Възползваме се от екстрите, които имаме горе. Коя е екстрата, която вие имате горе? Аз. Плащам лизингите ви. Осигурявам коката ви. Таксата за училищата на децата ви.
Само срещу едно единствено условие, да знаете едно единствено нещо. Не е важно какво правите, а какво не правите. Не бъркате в касата ми. Не чукате жените ми. Не давате информация на някой, който може да използва срещу мен. Не влизате в контакт с Иво Андонов, защото който влезе в контакт с него, ни се бира преждевременно тук. Това е новата фирмена Библия. Без нея и аз, и вие сме пътници. Има ли някой, който иска да напуска? Добре. Защото правилата се променят. Как? От днес човека, който сменя Иво Андонов, е Мартин. Не е посягал на моето. Не ми дължи пари. Работи в Европа. Знае френски. Какво повече ми трябва? Въпроси? Значи си свободни. Значи това е клиника. Съдружник съм. Поне не си страдал на празно, това си е неустойка. Господ е добър към мен. Ах, копе. С нощи тук е Джаро. Какво? Сънувах, че иска да ми прави свирки. Къде, бе? Капсулата за ядрено-магнитния резонанс. Яви ми се като медицинска сестра, братле. С престилка, с жартиери. Аз стоя легнал в машината и той посяга да ми събува гащите, иска да го смучи. И аз не мога да мръдна, братле, разбираш ли? И го държи за ушите. После заваля дъжд от въшки. Ама тонове лайна, братле. Тонове! Целите се умазахме. Това е хубаво, Рост. На пари. Това е купно. Това е майстор готвач. Беше ни длъжник, помниш ли? Как е менюто? Екстра? Това какво е? Мисема. Морфин. Какво тук? Китайско бело. Китайско бело. Жълтурите вече правят и бело. Това не е кока, това е фентанил. Замества кафявото, но удря мозъка и спира дишането. Не е ли много опасно това? Ветеринарите го ползват като конска опойка. Слушай ме сам, Менделеев, искам да дигнете двойна продукцията. Как двойна? Така ще разреждаш. 1 плюс 0 равно на 2. Сещаш ли се? Аз вече така съм го забъркал, че е под 1%. Полевит тест даже няма да го хване. Идеално, значи сме законни. Сигурно и клиентите вече няма да ги хване. Древен ми за клиентите. Като свърши кафялото, им пускаш фентанил. Отиде да работиш. Иво? Никой на улицата не трябва да умира от наш материал. Ти майтапиш ли си с мен? Не. Аз съм честен гангстер. Не искаш нагоре да не накажа, нали? Слушай ме сега, честен гангстер. Държи се като Женка. Ако почнеш се държиш като Женка, спира да те уважават. Дреми на хуя. Материал от мене, улицата от тебе. Клиентите остават живи. Нарешаваш ти. Не бяхме ли 50-50? Слушай ме, Русе. Ако го направим качествено, ще го купуват. Ако го направим кофти, ще го купуват 2 пъти повече. Защото няма да им стига. Иво, ще прекалиме. Утре правим среща на колегите от другите райони. Не ти я правиш! Да, бе, верно, забравих, че още се гушкаш с Джаро.
Иво, чувам, че нещо пак се развихрило на улицата. Джаро да не е изтънял. Не следиш играта, Мазе. Няма вече Джаро. Има само Иво. Чухме тази схема. Джаро на светло, ти на тъмно. Няма никаква схема. Джаро се пенсионира, аз съм човека за цяла София. Който иска да работи, вече ми се отчита само на мен. Какво сега? Ще ме обарвате ли? Каква е офертата? Офертата е 5000 на седмица от район. Заведението си ги работя сам и никой не пипа белото. 5000? Че ние да не сме тото, бе, колега. Знаеш как е паднал бизнеса напоследък? От днеска това е офертата. Работи с МВР и с прокуратурата. Който не плаща, ще има и бой, и секс. Влизаме само двамата. 5000 на всеки 7 дни. 5000, не малко. Не съдите малко, 5000. Колко? 5000, не съдите малко. Дигаш ми ръка, после се криеш зад някакви генералчета. Дали, а? И нещо много почнахте да му вярвате на това. Пускай такива! Ти вече не си фактор, свиквай. Кой не е фактор? Ти Кой вече не е фактор? Не, свиквай, няма. Проблем, влизаме. Аз не съм фактор! Кой е фактор? Аз съм изграл! Ей! Разкъсвай! Ей! Аз всички са ви изграли! Всички са ви изграли от глава! Мишоци! Всички са ви изграли от мишоци! Удари ме! Удари ме, бе! И на мен вирите, защото кефиш ми ще звънна. Нали знаете, че с това Мартин ще изгубим всичко? Нали до вчера бяхте дружки с него? Дружки? До вчера го носех на ръце. Да не завиждаш, бе, брат. Аз ли? Или му ревеш за мястото? Иво беше бърз и маневрен. Иво се опита да ни опъне всичките. Джаро трябваше го спука от бой. Трябваше, не трябваше. Пазара вече не е същия. Що? Защото всички видяха Джаро разклатен. Спокойно, Мартин ще се оправи. Докато се оправи обаче, Иво ще дръпне всички, които работят за нас. Росене, много си запознат с пазара, май. Не, братчето ми. Просто мисля стратегически. Баровец. Честито. За мен бюро няма ли, бе? Докато сновеш на два фронта си само гост. Слава Богу, че снова на два фронта. Какво става? Що си крив? Няма значение. Каза офертата. Трябва да направим малко бързи пари, защото кинтите от другата съвсем намаляха. А и днес те пишат във вестника, утре си арестувам. Трябва да се внимава. Схемата с клиниката? Остава. Трябва ли нещо като втора работа, обаче? Цигари? Тая далавера умря. В БОПа вече са отворени на цялата схема. Всичките тирове с GPS и вътре не става. Предполагам, вече си измислил нещо. Уиски. Каква е вратката там? 12 годишното уиски, хем скъпо, хем оборотно. Ще го декларираме като минерална вода. Колко ще лапнем? Солидно. Ще няма да плащаме мито нито за минералната вода, нито за уискито. Тировете минават през митническите складове. И после изчезват. Случайно. Схемата е фирма на бате шефа от Гара Левски. По-актуално. Ще ги пишеме на някой безимотен, болен от рак. От рак ли? Да, на човека му остават 5-6 месеца живот,
Плащаме му няколко хиляди лева, регистрираме 2 фирми и сме в играта. Аре да не си насилваме късмета. Що бе, правиме 5 вноса, инкасираме и затваряме кепенци. Не ми харесва тази работа с рака. Просто човек умира и остана в семейството си 5-10 хиляди лева чиста пара. Това си е благотворително. Християнско. С колко тира почваме? 5. Това, шеф. Всичко наред ли? Всичко е наред. Другите 3 тира ще дойдат след малко. Единият спука гума, другите колеги му помагат. Я видим с какво ще ни черпи. Ела. Изворна. 12 годишна. Иво, движим се по график. Хубаво. До вечера всичко трябва да изчезне. Бая ти не събрава. То с този пистолет в главата. Аз ще чуя още как не ти е скъсала топките. Нали знаеш как? Минавам на косъм. Минаваш на чеки, брат, ако не купиш нещо от платинен. Едно албумче, например. Много смешно. О, Кука, нещо се подминава или какво? Загубих си молитвеника, врач. Още ли го разнасяш този тефтер? Да, още го разнасям. И те съветвам и ти да си купиш един такъв. Не сме го виждали тук. Да. Да, генерали, както сме се разбрали. Тират са 5, а вие прибирате 2. Къде са тировете? Колко търсиш? 3 или 5? Росе... Говориш ми, че сме партньори, а отклоняваш 2 зад гърба ми. Ще ме досъш наистина. Кажи ми, Иво, аз за теб бълък ли съм? Партньори сме, бачкам и с други хора. Сериозно? Продължавай да бачка с тях. И си мислиш, че струваш 2 тира, така? От тук нататък ме забравяш. Мислиш, че съм някакъв измекяр, така е? Си партньор с някакъв буклук, който ще ти изпържи с 2 тира. Кога съм те предавал? Никога. Можех да кажа на Джаро за инкасото. Казах ли му? Не. Спасих ти живота. Знаеш ли що? Защото си ми повече от приятел. Ти си ми брат. Аз за брат си умирам. Брат. Ако си търсиш повод да избереш между мен и Джаро, няма да ти го дам. Обясни ми 2 тира. 2 тира са за един човек, който ми помага срещу Джаро. Няма как да мина без него. За сега. Извинявай, братле. Ако ще съм твоята курва, поне ме целува от време на време. Кой имам за пия? Уиски. 12 годиш.
Стигнете оттам. Като гледам, ще печатиме цяла нощ. Коката къде? Малкият бил болен, Косъма ще го замести. Косъма? Защо не го виждам? Преди 1 час беше на светофара. Пак са задържали червеното. Оу! Как си, брате? Добре, че сърцето ми е отясно. Искаш ли кафе? Късо двойно. Без захар, с мляко и суха сметана. Добре, не беше по-лесно. Кафе и толкова. Ще бичиме цяла нощ за норматив. Ще бичиме, ти да не си от инспектората по труда. Не, бат, аз инспектирам само русите каки. Какво е това? Косъма Рекърдс. Ще издавам албум на Адриана. Като свършим с това, ще направим обложките, нещо против. Мерси. Братле, я ми разбъркай кафе. Косъм, че ти моля да пееш. Мога, но по-добре да не ме чуваш. Що? Ще вземе ти хареса. Е да ни попееш малко. Бей! Кафеджията. Аре ударя на ръка, бе. Искаш ли кафе? Вече пих. Докато печаташе парите ли? Те парите си беха там, когато аз влезнах вътре. Значи си се загубил? Търсих аптека и вие дойдохте. Ще ти говоря като един приятел. С приятелите се държа по-свободно. Както искаш. Нещо кафе ти цигарка? Не, благодаря, отказвайки. Кога? Току-що. Той е познат ли ти? Не е от шоу бизнеса. Не съм го виждал никога. Но се движите заедно по концерти. За кого работите? За никого. Фен съм на вестника. Пуснаха ме да видя как се печата броя. Между другото, какво мислите за полицейското насилие? Господа, обиждате ме. Аз съм уважаван музикален продуцент. Так му се канех да разпечатам една обложка, когато вие нахлухте. Потапям се временно. Колко временно? Няколко месеца. Ако близнаците и Косъмът се разпеят... Не ми се вярва. Знаеш как става. Предлагат им сделка. Като си фанал с тази работа, трябва да си готов да издържиш няколко години. Не е така? Заеби. Не ставам за това. Какво правим с бизнеса? Ти ще ми изчакаш да разчиста от Джар. Нямаш избор, Иво.
Ай, само ти можеш да направиш това. Сега какво трябва да се прегърнем? Подарък. Сега остава да се научи да танцуваш като мен. Divine retribution, step into the zone, guaranteed you'll be choosing. Executions, divine retribution, life or death, which road are you choosing? Executions, divine retribution,